За ръка му полиция. Чакай, нали ви казах, че ще изминава тази страна? Да. Каква е? Храната ли? Да. Ето нашата Маруля, която толкова съм се трудил за нея и съм го скубнала и сега тази вечер си яде. Ей! Харесва ли ви? Не ме харесва на нас да. Опа, ще Чакай малко. А сега истинската изненада. Истинската изненада сега. Искам да го хваните след малко за ръка. Може да не ми ще. Не са да не гъмне. Дай си видях короната. Ай! Дай си. Вау! Рая, направил съм ти волейболни грижи. Зариска Стефан. Какво е? Я кажи. Яко. Да, видях. Хайде, вижте. Голям суд имам. Виж, има и такова, има и баскетбол. Знам, че има баскетбол. Може ли да се снимат по-често? Идваме по-често. Елате Тате, тук да дай снимаме. шутър. Тате, шутър. Аз съм малата. Готов ли си? Да. Има стена. Да, знам. На стената. Готов ли си? Да. Има стена. Аз по събота, защото няма да... Меси! Елате да снимаме, бе. Тате, дай. Ей, дай. Снимате. Ей! О, кош! Чакайте, има баскетбол. Ето. Ето. Дали обичаш баскетбол? До някъде. Ето. Ти не мога да си един кожа, Ти тате. можеш ли? Да. Я, дай. Напитам на тате, че не мога. Ето. Вау! Можеш? Къде не можеш? То в чуждите знаете там нещо. Тате, виж. Тате, виж. Браво, тате. Вау! Добър си! Тате, ще скачи. И тя ще е така по-тиска. Добър си! Аз! Това, който по-низко, този е по-висок и могат да се вдигат. Идва тук баскетболна топка.